По каменистите улици на Несебър, още преди слънцето да изгрее, вървял млад моряк на име Никола. Живеел със стария си баща, ловил риба, но мечтаял за нещо отвъд хоризонта. Морето го зовяло всяка нощ. Една нощ, докато мрежите били празни, Никола усетил нещо необичайно. От мъглата изплувала жена не съвсем човешка, не съвсем дух. Русалка, с очи дълбоки като бездънното море. Тя не говорела, но той е чувал в сърцето си. Всяка нощ след това, Никола се връщал на същото място. Тя го чакала. Не питала нищо, не искала нищо. Само присъствие. Говорили със сърцата си, и двамата осъзнавали, че между тях се ражда нещо невъзможно. Но нищо не останало скрито. Слуховете за вещица от морето се разнесли. Съселените му се оплашили. Обвинили го, че е омадьосан и че русалката ще донесе буря и смърт. Никола бил изправен пред избора, любов или живот на сушата. Опитал се да избяга с нея. Но бурята дошла. Морето се надигнало, разярено от човешкия страх. Лодката им се обърнала, и Никола потънал в дълбините. За миг всичко изглеждало загубено. Никола лежал в подводната пещера. Русалката го носела сякаш с обич, но в очите й вече горяло нещо различно. Била част от по-древна сила една, която не познава прошка. В любовта си той я бил променил. А тя – него. В храма на морските сенки тя разбрала истината. За да бъде заедно с човек, трябва да даде нещо в замяна. Не глас, не душа, а сърце. Неговото. Заклинанието изисквало кръв. И тя избрала. Тя го целунала бавно, с болка. А после забила коралова игла в сърцето му. Кръвта му се сляла с водата, а очите му веднъж пълни с живот угаснали. Морето го прегърнало завинаги. На сутринта в залива нямало нищо. Само една червена мида лежала на скалата, пълна с мълчание. Хората казвали, че ако чуеш песента на вълните там, ще разбереш думите и клетва на любов, пречупена от съдбата. Години по-късно. Дете намерило същата мида. От тогава всяка вечер чувало песен. А вълните носили силуета на жена с блестяща опашка, която все още чекала онзи, когото самата тя е погубила.